приляга да отида за вода. Снехата ги гледала, пак рекла: оле, как не се разбират стари хора. И да туди ум се иска, единият да отиде сега, другият утре. И така Богданка прикарвала цял ден ту пред огледалото, ту пред компютъра. За да можеш да успееш, никога не се лени. Рано лягай, рано ставай, си живей с честен труд, че на село или град трябва труд на този свят. Rano, rano, rano,
Си ме донесе ли ми най-скъпоценния плод? Най-скъпоценният плод, тата, е този, който е най-трудък. И аз ти купи гродек и тогава за нашата земя. Гродето е най-скъпия плод. Добре си направил, синко. Хубав плод си ми донеса. А ти, сине, какво ми донесе? Татко, аз мисля, че най-скъпоценният плод е този, който най-рядко се намира. Затова отидах на южните страни и ти купих редките плодове, които не растат у нас. Купих ти портокали, банани, форми и по-малко от всички други редки плодове, които не растат у нас. Ето ги избе. Добре си направил, синко. Хубав плод си ми донеса. А ти, сине, какво ми донеса? Защо се връща с празни ръце? Вярно е, тате! Аз се връщам с празни ръце. Но парите, които ми даде, аз не ги похарчих за скъпи плодове. Аз постъпих, тате, в едно училище и там учителите и книгите ме учиха цели 3 години. Мисля, че това са, татко, най-скъпоценните плодове. Да, сине, няма по-скъпи. Ти, сине, си ме донесъл най-скъпите плодове. И за това заслужаваш наградата, защото няма по-скъпи плодове, от дома дава на човека.